Една година чеф. На 18 февруари 2019 година публикувах първия си клип «Колко още ще чакаш». Защото ти си достатъчно! Ти си много повече от достатъчно! Така че колко още ще чакаш? Победата е единственото нещо, което може да те държи жив. Така че вярвай в този глас, който ти казва, че можеш да бягаш малко по-бързо, можеш да хвърлиш малко по-далеч, защото законите на природата за теб просто не важат. Дори 1000 гласа да се опитва да ти кажа, че не си готов, ти послушай този един едничък глас, който шепти, че си готов, че си подготвен и сега е твоето време. Никой не харесва егоистите. Хората обичат тези, които са истински. Бъди човек, който искрено дава. И аз ти обещавам, резултатите ще дойдат. Създавам този канал, за да съм на твоя страна. Не искам да чакаш. Вече аз и ти сме в един отбор. Отборът на нечакащите. Смен ли си? Всъщност това беше моя протест към това, че цял живот аз съм чакал някой да ми даде шанс, да ми даде възможност аз да правя това, което искам. За една година си бях казал, че ще направя 100 000 последователи. Е, не става! Но съм на мнение, че човек трябва да се стреми към невъзможното, за да постигне максималното. За една година каналът ми порасна сет от тази бройка. Само за една година, не че нещо. Това наистина е прекрасно и освен да се поклоня до земята на моята публика, друго не ми остава. Какво се промени в живота ми за една година канал Чеф? Станах безкомпромисен с прости и невъзпитани хора. Абсолютно не ме интересува кой къде е по хранителната верига. За мен е най-важно един човек да се отнася като човек спрямо другите хора. Относно хората, които не са съгласни с мен по някоя тема, ако те изкажат адекватно, прилично, културно, възпитано и, разбира се, грамотно мнение в коментар, аз, разбира се, ще се вслушам, даже с кеф бих и отговорил и така нататък. Когато обаче просто някой реши да плюе, защото видиш ли аз бачкам, а него го мързи да бачка и се чувства най-комфортно като не бачка и като се скрие зад клавиатурата си като някаква мишка и почне да спами и да скърца с зъби на нечий прогрес, което между другото за мен е най-неприятната черта у нас българите, значи бих казал, че неговото мнение е точно някъде... мисля, че някъде така към левия крачол ми отива. Абсолютно не ме интересува дали някой ще се засегне от моите клипове, защото аз имам собствена истина, която изповядвам и отстоявам. Старая се да си дам някаква моя си искреност в море от преструвки. Наистина искам да помогна на хора с това, което правя. Така се чувствам наистина пълен и достатъчен, но много така нужно е да подчертая и това, че аз не съм бюро информация, не съм майка Тереза и хора, които ми се включват в социалните мрежи, които особено аз не познавам, да разреша някакъв техен си проблем. Всичко, което мога да ви кажа, е в моите клипове. Уважавай моето лично пространство, брат. Искам да продължавам да казвам абсолютно всичко, което ми е на сърцето, защото наистина ми е кеф. Кеф ми е да куба хора, които не си знаят мястото. Кеф ми е да тролвам самозабравили се популярни и полупопулярни българи и българки. Та по повод годишнията от канала Чефо може да се здобиете с кейс или конкретно тениска. I want you for Чефо Army, бред! Като цяло тя е лимитирана, защото предпочитам да насоча усилия на някъде другаде, така че може да се здобиете с една от тях. Линк в описанието на клипа. Мерси! Та който и да си ти зрителю, наистина те искам в нашата армия. Погледни ми хубаво очите сега, виж ги внимателно и те питам. Не мислиш ли, че разсъждаваме по много сходен начин за някои неща? Приятели, този клип е подарък за вас. Миксирах няколко минутки от досегашното ми творчество в канала Чефо. Отново поклон за всеки, който ми е писал, всеки, който ме е гледал, всеки, който ме е последвал, всеки, който е отговорил на някой немощен комплексиран хейтър там някъде долу в коментарите. Втората година на Чефо започва обаче сред всеобщата тъпост. Ние ще се опитаме да изпростяваме. Ама с клас. Колеги, видео. Искам първо да се извиня на традиционните ми зрители на канала. Обикновено това не е моето настроение, но заради целият цирк, който се разиграва в последните 2-3 дни, днес ще бъда малко по-различен, малко по-остър, да не кажа малко по-искрен. Това е денят, очаквам стотици деца в България и чужбина, които чакат да разберат кой е победителят, отговорил на въпроса, що е то. Окей. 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 Нарабер, къде ще преведено на български? Здрасти, брат! Оля, чекос! Готинавен мани дамен харн! Чао, рагаци! Здравей, много ми е приятно.
Здрасти! Най-после си сглобих зеления екран, за да мога да сложа стената, която е по принцип зад зеления екран. Човек, ти имаш психични отклонения, обърни си внимание. Иначе в грима на младата дама се крие една финна закачка, визията й перфектно се връзва с семейството на Адамс, денонощно траурно обслужване, предизвестена смърт, Хелоуин, активен въглен, въглени за наргиле, както и антетрасата плака. С чупена покашина. Това са материални неща, да. Те вървят с хладилника, бе, момче. Добре, ще купя един хладилник. Ще купиш. Всички знаем, че четенето на книги е абсолютно оживелица. Ох, тия книги направо. Човекът, който е успял само със собствен труд. An artist who is called Papi Hans. Really, with that name? Ау, брато, какви ефекти! Ау, брато, какви ефекти! Ау, брато, какви ефекти! Участвам в Playmate, защото обичам да скандализирам и да провокирам. От финските карпи до снежната Етна. Той някъде до Повиляново ли е, човек? Или към Провадията отивам и вече? А какъв ще станеш, като станеш голям? Дилър! Ей, перас! Някъде ще те наварам и ти натроха кохалие. Ай, на, вуе, ене туе муе, вуе, убем, убем, осас. Моя труд? Какво? Не, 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 друге. In the podcast. Гледате Чефо. Yes. Да, за ти, бро. Добре, Дивна, дай малко да разчупим леда. Ако искаш голям лед тук да стана. Дай се на попа. Пред историята каква е? Никифор първи навлиза в територията на България, достига близка, след това кланета, жестокости, изнасилвания. Е, голяма ли си работа? Айде да видим. Голям ли си мъже? Айде излезе отпред. Проблем, че е някакво? А? Някакъв проблем да има случайно? Проблем, а? Проблем? Но поне мога да покажа това, което е с дупе. А, много яка идея, човече. Дай пак мегати садиста, брат. Браво, брат. Уби ги. Малко ще му е да го изоставиш, защото той пак наго ще те догони и ще иска още медийни изяви. Какви сте вие, бе? А, здрасти, брат. Даже в най-тежката ми вечер не мога да стъпя и на малкия пръст на спирта в кръвта ти. Два дебила, два дебила. Ако спечеля Playmate, ще използвам наградата за моята реализация като фотомодел. Аз казах ли ви, че тая е курва? Нямам си на идея. Това е израз. Съвременен вариант на Сократовото. Човек само когато знае какво му е. Аз знам, че нищо не знам. Само аз си знам какво ми е. Nice to meet you, buddy. I'm Stefan. Защо кучето ти има половин главен прокурор, висящ от сещате си? Знаеш ли ми мотото на канала? Не. Абе, има нещо педерасков теб. Няма да се ма! Няма да се ма! Не! Виждам съм пиян! Can I have this one? Yeah, of course this is for you. It's like a present. Yes, it's the best barbarian in the world. Нагъл! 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 Свършили! Пътячи мост! А, не мог! Финал! Алло, какво става, Содур? Ами, пътувам към тебе от това, да е изтърпно. Само кеш, братче, само кеш са ви в главите! Е така, животните могат да си общуват даже. I want you for Chefo Army. Цирк! Актьорът, който оплю Фолка и Галин, нагази в чалгата. И подчертавам, тук съм в секцията Дъно. То звучи като морзова азбука направо. Патенца! Здравейте! Здрасти. Прасе изнасилва свинарка. Ами ставаме рано, закусваме здравословно. Цял ден се храним здравословно и това е. Този труд ми отне 19 години да го напиша. Романът така е къде-къде по-компактен, резюмиран и в крак с новото време.
Направо като някакъв тюлен, разбирате ли? Защото аз не деля хората от цвят на кожата или нещо такова. Обаче разделям глупави хора от умни хора и от малумни хора. Мафиас! Мафиас! The brothers! Only mafias! The ruthless mafias are found in Bulgaria! Ти, хейтър, мръсен, не коментирай в тази страница. Аз съм слисан. Ти, точно, хейтър, който пишеш лоши неща за мен? Сега съм смутен. Хаштаг 12 на попа. Да, Самуил бяга и успява да се спаси, но 2 месеца по-късно му се налага да види ослепените си войници. Те не го виждат по очевидни причини. Тя такива огромни надежди залагах на тебе, игра, това му това, актьорска игра и така нататък. Човек в гръб, той играе най-добре в гръб все пак. Второ съм 5-та година репортера в БНТ. Чакай, put it inside right now. In the puta. Дай му! Така че няма да ти спестя неща, които... Незаменим в святото дело сте, господин Чоков. Само като ви видя лицето, една топлина ме облива. Един такъв уют. Ставаме едно спокойно, мирно на душата. Е, какво правим с това? Е? Сърляй ме го! Мисли си, че е охраняван, но реално просто ходи на забавен кадър. Ама играят като за последно, ей! Та децата, голяма радост. Ние се веселиме! Който има кураж или има голям и отворена ***ка... Хадоукен! Хадоукен! Шуриокен! Но аз съм дама. Ти дори носеше храна в устичката на Боби помазаният, като някаква истинска орлица. Ники Михайлов е много голям вратар. Притежавам ум. Ни е лъга! И сега какво? Как какво? Един музикален поздрав. Е, така ще направя. Ето този ме канил от тях. Взимай го. Това е абсурдно, брато. Какво е това кюфте мораво? Хадоукен! Шуриокен! Хадоукен! Хадоукен! Шуриокен! Е, къв си, Кво правиш тука? Кво правиш, а? А, е, сядки аз, майката. Откровено трябва да ви кажа, че аз съм развълнуван. You so fucking precious when you smile. Лекичко, ама много така финно и изтънчено показване. Мога да кажа едно словосъчетание, което много използвам. Публикувам простотия с класа. Някой път е толкова ненужен, че дори му закриват лицето. После пак му го откриват, за да го ударят. А той е толкова смазан ментално, че дори това му харесва. Роза Николова, кандидат за кмет на община Бойчиновци. Изберете красотата и отговорността. Добре. Да. Майко! Аз съм корица на пребой в момента. Майко! Сумата изобщо не е малка и ако някой от вас иска да ми помогне, може да изпраща средства в PayPal на вашите екрани. Той какви кинти кърти не е истина. Мило дневниче, много си те обичкам и така нататък. Гей! Why are you gay? Who says I'm gay? Ultra gay! You are gay. Нямам нито една пластична операция по себе си. А ако ти льосна едно менче с вода в чутурата, да не ми се покаже отдолу само Франк Рибери. На лето 3 години, но аз съм карал и другите кънки. Хей, палавник, другите кънки си карала. Другите кънки. А, отивам си, защото... Какво ще чуя, я не знам. Ай, спуко е, брат! Щом строим, всичко е наред! Ние сме над тия неща. Често в конкурса ще реализирам своите бизнес планове и идеи. Ако писате, ще запази в тайна за сега, ще видите. Всяка вечер ходиш в кухнята да лапаш. Мислиш, че не знам ли? Сега ще се довърши с тротинетката. Супер идея, брато! Традициите на поп-фолка, разбира се, повеляват да се крадат турски, гръцки, сръбски, македонски, босненски, южноафрикански мелодии. Е, сега вече ми подпали чергата. Кой ти се прави? Я бързо си лягай. Аба на никого не му пука, брато. Толкова никой не го касае. Толкова никой не го касае къде си и какво пееш, че няма на къде. Пепи шибани българи, аз обяснявам ситуацията, ви ма пасувати. Много съм набрал. Най-популярното стори в България. Не, хао! Хей, Стефани, той е англичанин. Направо го пиша като на голям човек. Шоу дик! To teach you how to do gangsta face. Gangsta face? How? You have to play serious. Do it again. Fuck.
аз съм Емо Чулаков и ви обещавам само хубаво време. Гледате чефо. Yes, гледайте чефо. Гледате чефо. Българе на кътне е сунет ли, ще го сунет ли, ще му вкарам в устата кожичката. Много ефектно. Тате, тате, много искам да стана сунетлия! Разбира се, синко, само първо си сложи кожичката в устата. Така е най-възпитано, правомерно и филантропно. Аз съм избрала как да го изживея. Ходя назад, едния ходи настрани, другия ми скача надолу. Абдула, Абдула, and you? Audi. Audi, like the famous sports car. Audi. Like Audi, yeah. I got to close the car, Audi. Защото, както казваше големия Тодор Колев, няма как да обясниш нещо на човек, с когото те делят два вагона книги. Аз такъв, това е нашата музика, българската музика, гей, чуждопоклонник. Стани, сериозно. Ние тук си живеем като царей без това. Знаеш ли ми хаштага? Моят труд е твоят кеф. Господи Боже мой, извинявайте вас, интересува ли ви кой мизерник е надраскал колата на мис Тигрова? Не. Хич, не ми пука! Не, това не ме касае. Не ме интересува особено. Не могат да ми плащат толкова малко, колкото малко мога да работя. Тук според мен е проблем в твоя хаштаг, че е много дълъг. Ще си помисля да го променя. То пък една хубава смешка да няма тука, брат. Само някакви п***ки тъпотиите. Love should be easy, why should it not? When all you want is to be loved, is to be loved. But love ain't easy.